Здравей, България! Ники Василковски е при нас, освен с информация за градусите и с липов цвят. Да, това е не случайно. Всяка година по това време започва липовата кампания. Ето как изглежда липовия цвят, ако го видим на тази камера тук. Това нещо привлича много хора, които берат липовия цвят да го продават, разбира се. И дърветата са в абсолютен погром. Просто се моля на всеки, който се занимава с подобен тип търговия, моля ви, ето така се бере чая. Не се бере с клон, не се режат клоните. А, ще какъв вариант има? Падналото на земята с метличка и го дават за чай после. И това съм го виждал. Нека да сме малко по-така... По-да мислим за тази природа и конкретно за липовия цвят. Да не смежа стоки към дървета, когато обираме цветовете. Иначе мирише много хубаво. Това е дървото, което ни дава такъв хубав аромат в градовете най-вече, да. Където това липсва обикновено. До тук се усеща. Ники, към времето две седмици напред ти вече каза, жеги ни чакат през следващите дни. Жеги, това е очевидно и по картите, както на цялата страна, така и по крайбрежието на страната. Всъщност топлия период започва сега около старта на астрономическото лято в четвъртък на 20 юни и продължава така 7-8 дни с температури, които в някои части на страната се и казваме обичайно е топлите в Дунавската равнина, Сандански, Елхово, Ямбол. Температури около и малко над 40 градуса с напредването на този топъл период. Нахлува мощна вълна средиземноморски въздух, топъл. Можем да го видим ето тук на картата. Ето е България. И това червено. Тази тъмно червена точка. Това всъщност са мощните въздушни маси. Трябва да отбележим, че за Европа, поне на аналитиците на тема метеорология в този момент, посочват, че това ще е първата гореща вълна, която ще усетят най-вече в южните части на Испания и Италия с температури, вероятно до 45, може и повече градуса. Ники, това означава ли пак, като се струпат доста дни с много високи температури, че задължително след това имаме катаклизъм? Или много вали, или вали и градушка, освен че много. То не е задължително, обаче нормално е с по-високите температури, най-малкото смущение в атмосферата, нещо, което се очаква в периода 24-28 юни, най-малкото смущение в атмосферата е под формата на доста мощна купасто-дъждовна облачност, която свързваме винаги с силни грамотевични бури и с тези градушки, които, за съжаление, преживяхме миналата седмица. Да, но не се повтарят и в този период. Да, няма как да сме точни в прогнозата за градушки. Това нещо се гледа по радарите. Стана това време, май. Ами да, за съжаление, такива неща, които вече видяхме миналата седмица, поне моята скромна особа смее да твърди, че се случват много по-често и трябва да сме подготвени. По морето? По морето тези смущения много малка част от тях достига до там. Първоначалните прогнози посочват, че за сега подобен изглед за някакви локални грамотевични валежи има около 24-25 юни. Иначе температурите по морето вече се движат на въздуха в порядъка до към 30-32 градуса в района на Бургас, Несебър, Созопол. А водата? Морската вода около 23-24 в леки колебания. Разбира се, това нещо ще остане като тенденция и седмица напред, между другото, морето ще е доста спокойно. Това, което посочват отново. Огромни вълни имаше в събота. Имах лукса да ги видя наживо. Следващите дни дневното колебание на вълнението ще е така спокойно море. Призори до обяд, след обед вълни с височина до половин, един метър най-вече по откритите. Да. Ники, времето ни изтича на нещо любопитно, ако ни си ни приготвим набързо смятам, да го кажем. Така черноморски да подходим и да отидем до Варна, където са се появили розови фламинги. Сега ще ги видим на снимките, които бяха публикувани в изданието Варна утре. Нещо, което така по-рядко се вижда и се свързва в тази част на България с по-високите температури и като цяло с промените в климата. При всички случаи обаче варненци във Варненското и Белославското езеро могат да се радват на тези птици. Те иначе в Африка си живеят, ама тук има втори дом. Лятната им къща е тук. Около Бургас от доста вече време ги има. Хората ги гледат, снимат, радват им се. Вече ги има и по-насевер. Не, от очилата не са розови очила, наистина има розово фламинго. Точно така, да, ето как изглежда. Да. Набързо да видим един водопад, който тече в обратна посока. С това е любопитен, на Фариорските острови се намира. Не си върнал кадрите наобратно. Не са върнати кадрите, да. Доста силни ветрове от към водата и си получава този приятен ефект, който прибирай винаги е зрелищ. Прибирай си водата наобратно. Да, прибирай си. Добре, Ники, благодарим ти. Пропусна миналата седмица голямата драма с времето. Ние продължаваме. Да, сигурна съм, че си я следил, просто не беше в България. Следиха време. По радарите, със сигурност, да. Време. Ние продължаваме да отчитаме щетите. Десетки убити.